Старозагорският клуб по Taichichuan, който бе известен под името Удан, вече е с нова регистрация. Организацията официално е част от световното семейство на Taichichuan Ян Стил. На организацията, която беше известна в обществото в България като клуб по китайски традиционни бойни изкуства Удан, смени своето име на Taichichuan на семейство Ян в България. Това е свързано с развитието на организацията в последните години, най-вече в направление Taichichuan и Ян Стил. Така да се каже, сме едни от хората, които представляват тази фамилия в България и развиваме този стил. Интересните неща са свързани с това, че тази година ни предстои много интересно събитие. За пръв път в България за провеждане на тренировачен семинар ще пристигне грандмайстор Ян Джун, който е шеста генерация от семейство Ян и един от правнуците на създателите на този стил. Или казвам с други думи, до сега майстор на такова ниво в китайските бойни изкуства никога не е идвал. Това ще стане април месец. Ще бъде 3 дни в Пловдив и един ден ще посети Стара Загора за една специализирана тренировка по бутащи ръце, той шоу. Това е методика, която е свързана с изучаване на бойните изкуства за бойно-приложния им аспект. Цялата ни тренировъчна програма е съобразена с тази визита на майстора. В момента завършваме курса по 49 техники на класическия Ян стил и от 4 януари започва новия курс по 103 техники. Това е класическата дълга форма стила Ян, както и усилени тренировки по бутащи ръце. Организацията се разраства доста. Вече наброява близо 50 човека. Това са хора, които посещават тайзи по една или друга причина. Някои от тях го изучават като самозащита, като бойно изкуство, други го изучават като система за здраве, дълголетие, просто като някакво хоби, като фитнес. Така че наистина са бавни стъпки, но вървим в посока развитие на организацията. И това наистина е добре дошло, защото България най-после прави тази крачка и достига мястото, където е редно да бъде. Мястото сред другите европейски държави, въобще в света, на ниво на бойните изкуства, където хората от България, от Стара Загора ще имат възможност да изучават бойни изкуства от наистина хора от голям калибър, от голяма величина. Клубът набира желаещи за предстоящите курсове през 2010 година, които започват на 4 януари.